И здравейте хора, аз съм Христо и тук ще играем Subway Surf. Както виждате, ай спреми Софио. Добре, и Алекс е тук. Абе Софио, спри. Една баба тук му закача, както и него. И както виждате, съм включен в тази Теодора. Пак трябва да минавам. Е много як герой. Да, и ако се включим, защото е Facebook. Да, той дори не се купува. Чакай, ще спра клипа на пауза за малко. Ако виждате сега, Теодора ще мина 100%. Моят рекорд е много голям. И аз Алекс съм минал с една осмица, той е по-малко. И да, когато свърша клипът, дано да искате да ми направите един палец нагоре по него. Буяка ша. Човек, според теб ти ще имаш ли лайкове? Ключ. И да, трябва да използвате много сърфове, защото те са много такива полезни, нали? Да. Защото така с сърфовете не може да умрете. Ето, видяхте ли? Он все дарят канал. Вы видели цветов? Ще гърби не с Алекс мой да пинкел. То ясно е, нали? Както виждате, ще мина рекорда на Дарка в патката. Не и тази Дарка патка. И мина рекорда. Аз отдавна съм минавал, така че как няма да е това. Ето сега... Ко? Ами да, аз ми написах. Той ми написа, той ми написа и той ми написа, защото той много и аз ми написах лайво да видя. Сега ми писа. Лайко бебе. Той ли ти го написа или ти? Аз написах всичко силно.
Моква или клечка. Моква или клечка за зъби. Не е ли той клечката за зъби? Око, човек, аз му... Не, ти си клечката за зъби. Не си познал. Ти клечката за зъби. Ката за зъби. И както виждате, аз съм много добър. Сега и така. О мага! Чейк Александър е на първо място. Александър Павлов. Всяко е минал рекорда на брат ти. Я провери дали е минал рекорда на брат. Я да ли ти клечка за зъби? Кажи му, спри да пишеш бе за горка. Кой писа? Не си ли? Не. Не съм. Не съм. Кажи, мъква е бе за горка. И да... Тази дърка станка е много... Така... Как да го кажа? Много гадна. Много просташък. Аз сега пак играя. Така, аз много време мога да издържа без да умра. Без да ме хвани тази баба. Моква е за горка. Тази горка няма ли да спре да пише? Напиши му просто, ти можеш да обиждаш. Ти само него. Не, кажи му, ти можеш да кажеш само ети бла. Ти ми напиши. Не, той не пише. Нали, 5 часа. Сега никой не му е маминила. Всички други са хакери. Те всички хакери са много големи. Те са видяли. Кажи си, написал, ай това за горка, като пия, как ще умреш, направо капачката ще пръкне. Кажи му, написал за горка, като те изпия, капачката ще пръкне. Буя! Добре. Колко е яко да се свърши. Нали? Хора, кажете, че е яко да се свърши. Яко е. Ако ви кажете просто, напишете палец нагоре. Ако е надолу, няма да се свърши. Чекай, прекъсвам.
И каста чеката ръката. Напиши, ай ти ми можеш да играеш в футбола, Радня Грозна. И после ми напиши, ти не можеш да играеш в футбола, Радня Грозна. И да, това ще бъде за този клип и чао, браточки, и дано да ми направите лайк.